Благодаря на момчетата за този чудесен спектакъл, който изнесеха по-шампионски. Нашите фенове така този сезон доста страдаха заради началото на сезона. Радвам се, че по този начин завършихме този труден сезон и станахме убедително, мисля, шампиони на България. Каня всички наши привърженици да дойдат в неделя да поздравят тези момчета на стадиона. Утре пускаме в продажба билетите, така че всички са добре дошли да отпразнуваме петата поредна титла. Честито на всички, които обичат Лудогорец. А вие как ще коментирате тази новина от днес, че ЦСКА се завръща в папулната ни група? О, моля ви се, аз как да коментирам? Не съм аз човека, който да коментира ЦСКА. Аз съм изпълнителен директор на Лудогорец и в момента празнувам пета поредна титла. Няма ли добре за Лудогорец да има дербита, повече дербита в нашето първенство, мачове с ЦСКА с Лески? Защо трябва всяка седмица да го казвам това? Миналата седмица ме питахте и ви казвам, да, липсват ни дербитата с ЦСКА. Ще се радваме, ако има повече дерби мачове, защото това е добре за нас. Добре е за Лудогорец.